Здравейте, днес снимаме Minecraft Reflex BG ревю на сървъра, да. И сега ще ви покажем този абсолютно готин сървър. Първо, ето, тук може да се хелвате. Да, безплатен хел. Да. После отивате на Word Enchant и някой ми пише. И тук си мога да си енчантвате работи. То това на всеки сервер има. После Word Event. Тук се провеждат евенти. После Warp Food. Там убивате прасета и спет. Ой, мухомор! И тук си биете работа. Сипа! Ооо! О, Да. После, кой ти трябва да има крипари тук. Warp Mini Event. Опа. Warp И не е вен. Mini Event. О, те по... Се го махнали, добре. Warp Rank. Нали, аз съм в мине вен. Тук си гледате и си купувате, ако искате да си купувате ранкове. После Warp Mini Event, там се провеждат мини евенти. Вау, това е симко. Чакай, Тук пише как да си направите Да. рез. чакай! Warp Res. Чакайте. Warp Res Info. Да, тук се как се прави рез. От тук има безплатни мотики. Да си вземем по една. О, да. Да. Напишем ли Тито? За И феновете. Warp Release и Warp Trade. После и тук влезна един пич, който в един сървър го видях. Ето. Така. Warp. И последния Warp, който трябва да отидем. Warp Trade. И да ви покажа Mine Event. От това е яко. Ето, влизате и се заклещвате. Покажи. Не. Да. И следния лор. Mine Event. Mine Event. О, то е доста Идвам готино. след 2 секунди. Тук съм. Виж, бе. Ей. Добре. Това беше за този епизод. Коментирайте, харесвайте, оценявайте и чао!